Ерик, елто. Как се казваш? Ерика. На колко си? Да, покажи па. 4. Колко мислиш за глобалното затопляне? Я питам него са. Пита Денис. Как се казваш? Денис. На колко години си? На 4. А това са 5. Я покажи па. Какво мислиш за глобалното затопляне? Марина, как се казваш? На колко години си? Я покажи. Какво мислиш за глобалното затопляне? Как искаш да станеш като станеш голем? Как? Какъв мотор ще караш? Колко жълти? Много жълти или малко жълти? Иво, как се казваш? Цялото име? Любчо. На колко години си? На покажи. Честито рожден ден. Какво мислиш за глобалното затопляне? Смайлел. Как се казваш? На колко години си? На 5? Какво мислиш за глобалното затопляне? Стана Индия. Марине, познаваш ли баба Марта? Да. Че е убава ли? Да. Мъжко или женско? Мъжко. Мъжко? Не, женско. Ти познаваш ли Иво? Да. Пъти? Да. Лажиш. Да. И та мъжка. Откъде са дошли дърветата? Къде от дайвата? От дайвата са дошли дайвата. Па каменеца? А по камените, от камените са дошли. Па найлона? Найлона от найлона. Я свирни свирката. Какво мислиш за глобалното затопляне? Че е скапано. Колко скапано? Много скапано. Как искаш да станеш, като станеш голем? Стигай толкова. Така са! Как се казваш? Как се спирала? И наши ли колко?